Бившият приятел на убитата Елена Штерк беше задържан в Италия като основен заподозрян за престъплението. Версията на полицията е убийство от ревност. Среща на върха в Брюксел. Ще постигнат ли лидерите на страните от Европейския съюз споразумение за налагане на забрана за внос на руски петрол с определени изключения, включително за България? Бизнесът и синдикатите отхвърлиха част от инфлационните мерки на Съвета за тристранно сътрудничество. Защо социалните партньори се съмняват в ефективността им? Защо украинските бежанци отказват да се преместят от хотелите по Черноморието? Какви са следващите действия на Агенцията за бежанците? Председателят Мариана Тошева в Още от деня. Това е посветено нас в 18. Добър вечер. Елена Штерк е убита по особено жесток начин, съобщих от полицията. Тази сутрин в Италия задържаха бившият и приятел Виктор Спига, който е основен за подозрян за престъплението. Версията на разследващите е убийство от ревност. Тялото на IT специалистката и учителка по танци беше открито в неделя край Радомир. Сега с повече подробности и повече информация по разследването включваме Йоана Миланова. Здравейте! Задържаният и основен за подозрян за смъртта на 47-годишната Елена Штерк е Виктор Спига, нейният бивш приятел, с когото са се разделили преди около 3 месеца. Установени са множество удари по главата на жертвата, заради което повдигнатото обвинение за убийство извършено по особено жесток начин. Според разследващите, престъплението е извършено в ранните часове на 26 срещу 27 май. Тялото на жената е било откарано с личния автомобил до района на Радомир, където е оставено. След това колата е върната обратно до жилището й в столичния квартал Бояна. Според полицията и прокуратурата, след това заподозреният е напуснал страната. На този етап от МВР се въздържат от коментар дали убийството е било планирано и дали заподозреният е действал сам. Каква според разследващите е цялата хронология на фаталната за Елена нощ, вижте в репортажа, който подготвихме с Кристиян Гаров. Вечерта на 26 май Елена Штерк била при свои близки. Около полунощ се прибрала в дома си. Предполага се, че убийството е извършено в гаража или в автомобила й. По всяка вероятност, извършител на престъплението именно бившият приятел на Елена, който е задържан в Италия, тъй като е установено, че нейното тяло е превозено с личният ѝ автомобил до местността, където е намерено. В автомобила има следи от кръв, а същевременно с това е установено, че този автомобил е управляван в последствие именно от Виктор. Установено е, че колата се е движила в посока Перник-Радомир. Отчетено е забавене в района на Радомир, което ориентирало и разследващите къде е оставено тялото. Намерили го обаче близки на жената, които се организирали да я издирват. Но първоначалната информация, която разполагам към момента, че се касае за множество удари по главата и за травма, която е несъвместима с живота. Основният заподозрян, бившият приятел на Елена, Виктор Спига, е напуснал страната. Според разследващите, с автомобил под наем. Той е преминал през Гърция с ферибот с автомобил, както вече знаете, се е придвижил до Асколипичен, което е град в средната част на Италия. Всъщност там е задържан на влизане в хотела си. Адвокатът, който води бизнес делата на Виктор Спига, обаче твърди, че той е напуснал страната със самолет, като пътуването било планирано. Пътуването му е организирано преди около 10 дни, като тогава си е закупил билет за самолет, двупосочен, така че той изначално е планирал да се върне в България. Той го беше изпоменал, че ще има да пътува, защото трябва да се среща с производителите на вино, с които работи тук за България. И има и личен ангажимент към семейството си. Според прокуратурата, жената не е подавала сигнали за домашно насилие срещу бившия си приятел, но от полицията и приятелите на Елена твърдят, че двамата с Виктор са имали конфликти. Имало е пререкания, имало е, как да кажа, изблици от негова страна на ревност. По данните, които имаме, че той е преследвал, имал е така, търсил я в заведения, в които знае, че евентуално тя ще бъде в този момент.
Знаеме за такива случаи, когато са имали проблеми и тя си тръгва от мястото, което са живяли и се прибира в къщата, където живее нейната майка, че той е държал тон, че едва ли не тя няма право да го напуска. Алена и Виктор са имали общ бизнес, докато са били заедно. Разделили се преди около 3 месеца. Последно са се виждали, по негови думи, преди около месец. От тогава комуникацията им върви по имейл. Изрично го питах и дали е ходил до адреса и той твърди, че не е. В профила си в социалните мрежи Виктор Спига твърди, че се занимава с киберсигурност, а като местожителство посочва Чехия. България ще издаде нова европейска заповед за арест заради новото обвинение – убийство, извършено по особено жесток начин. Все още няма следа от IT-специалиста Александър Алтънбашев, заявиха от МВР за посвета и у нас. Разследващите работят по различни версии, като една от тях е свързана именно с търговията на криптовалути, с която се е занимавал изчезналия мъж. Според източници, близки до разследването, не се изключва Алтънбашев да е отвлечен заради криптовалутата, която притежава и се оценява на милиони евро. Паролите са държани в сейф на голяма банка в София. Мобилният телефон на IT-специалист е засечен последно в района на Бистрица. От него няма следа от 23 май. България ще получи изключение от ембаргото върху руски петрол и петролни продукти и ще може да внася руски петрол до края на 2024 година. Това съобщи в Брюксел премиерът Кирил Петков преди началото на срещата на върха на Европейския съюз, на която се очаква да бъде одобрен шестия пакет от санкции срещу Русия. Лидерите от Европейския съюз се събраха, за да обсъдят още войната в Украина и високите цени на енергията. Преди заседанието премиерът Петков участва като гост в срещата на Европейските либерали. Сега от Брюксел включваме Десислава Апостолова, нашия кореспондент. Какво Деси ще поиска България и какво се очаква да получи? Добър вечер от Брюксел. Исканията на България ще бъдат изпълнени, поне това стана ясно от думите на премиера, и България ще получи исканото до края на 2024 година изключение, ако шестият пакет от санкции действително бъде одобрен тази вечер на срещата на върха, която започна тук преди малко повече от час. За сега очакванията са, че има предварително съгласие, но предстои да видим дали няма да бъдат поднесени изненади от страна на Виктор Орбан, например. Предвижда се Европейският съюз да продължи да внася петрол само по петролопровода Дружба, а всички останали, целият внос по море да бъде забранен. Вносът по море е много по-голям от този по суша, по петролопровода. Но така или иначе за България сигурно, че ще има изключение. Чуйте още от Петков. Надяваме се до декември 2024, това е българската позиция, с която влизаме, да можем да продължаваме да купуваме руски петрол, понеже има и технически причини на ниво рафинерия и е много важно като цяло за енергийната сигурност на България в този момент. Ще можем ли да преработваме и изнасяме? Ами, тук това е ключов момент, че най-важното е да имаме за нашата българска икономика, а не е задачата да правиме някакви допълнителни печалби от това, но трябва за нашите превозвачи и за нашите домакинства да имат възможността да цените, които в момента има на пазара, да не се повишат. Преди днешната среща на върха премиерът Кирил Петков участва като гост в срещата на европейските либерали. Той каза, че е получил топло посрещане от тях и каза, че се чувства добре на една маса с лидери като Емануел Макрон, нидерландския премиер Марк Рюте и белгийският Александър Дакро. За сега не се ангажира с срокове, кога продължаваме промяната ще стане част от Обнови Европа. Нито пък продължаваме промяната. Промяната поставя някакви условия ДПС да бъде изключена от европейската формация. Продължаваме да следим срещата тук. Благодаря ти за включването, Деси. Бизнесът и синдикатите отхвърлиха част от инфлационните мерки по време на днешния съвет за тристранно сътрудничество. Правителството предложи намаляване ДДС на парното, ток и природен газ за бита, въвеждане на нулева ставка за хляба, увеличаване на пенсиите и подпомагане на бизнеса. С кои от мерките не са съгласни социалните партньори? Темата следи репортерът ни Цветелина Катанска. Цвети, здравей!
Добър вечер. И бизнесът и синдикатите са категорични, че намаляване на ставката на ДДС за хляба няма да доведе до понижаване на неговата цена. Освен това, от бизнеса разкритикуваха мерките като недостатъчно целенасочени и по този начин няма да бъдат постигнати крайните цели, а именно подпомагане на бизнеса в тази трудна за него ситуация. Това, което подкрепиха и бизнеса и синдикатите обаче, е въвеждането на по-висок таван за регистрация по ДДС от 50 на 100 000 лева за бизнеса, както и увеличаване на необлагаемия минимум на семейства с малки деца. Синдикатите от своя страна обаче изчислиха, че направените мерки биха могли да бъдат много по-големи, а именно да възлизат на около 3 милиарда лева, а не 2 милиарда, както е в момента. По отношение на пенсиите, най-голям спор предизвика максималната пенсия, която се планира да бъде увеличена на два етапа. От юли да стане 2000 лева, а от октомври 3400. Както бизнеса, така и синдикатите смятат, че това не може да бъде въведено по този начин, тъй като се запазва и нивото на максималния осигурителен праг. Вижте повече. Като цяло се радваме, че голяма част от мерките бяха подкрепени от работодателите и от синдикатите. Беше обсъдено и предложението за индексация на пенсиите, което да влезе в сила от 1 юли, съответно и от 1 октомври. Основният пакет мерки, както знаете, са насочени към източниците на инфлация, които са по линия на вносните горива, газ и петрол, както и по линия на хранителните продукти, където инфлацията идва директно от цената на зърното на международните пазари, която от януари до сега се вдигна над 3 пъти, както и по линия на торове и фуражи. Смятаме, че има два проблема. Един е високата инфлация, която в страната ни е приблизително два пъти по-висока от средноевропейската. Освен това, недокомпенсирането на предприятията ги прави недостатъчно конкурентоспособни. И това е втората пък причина и втория проблем, който също не е доадресиран. Ако бяхме приложили по-скоро първоначалния вариант, както беше решено, не решено, един от вариантите, 21,6% на всички пенсии, щеше да задълбочи разликите между по-старите пенсии още повече, отколкото е от по-малките и между по-големите. А от 1 октомври ще има ново модифицирано усъвременяване на пенсии, така сме го нарекли. То е един вид от ново преизчисление на пенсиите, което да доведе до сближаване на старите пенсии с по-старо отпуснатите във времето, с по-ново отпуснатите във времето. То това не са антикризисни мерки, това са някакви намерения. Те ще почнат да приличат на антикризисни мерки тогава, когато се появят някакви законови текстове. И това не го казваме така по принцип, защото ние всички знаем, че дявол е в детайлите. И че сегашните намерения може утре, когато бъдат превъплатени в нормативни актове, да почне да изглеждат по съвсем друг начин. Под въпрос остава също така и дали новите пенсионери след 1 юли ще получат към пенсията си 60 лева добавка, която влиза в пенсиите на всички останали. Благодаря за включването, Цвети. Втори ден от организацията по масовото преместване на украинските бежанци от частните хотели по Черноморието към държавните бази във вътрешността на страната. И днес с влак пътуват по-малко хора от заявилите интерес. В Бургас извозването се провали. Отново имаше украинци, които се отказаха да пътуват. В този хотел Слънчев бряг към момента има 1500 бежанци. Два автобуса повече от час чакаха 69 от тях да бъдат преместени, но за къде не беше ясно нито на украинците, нито на агенцията за бежанците. Тамара и съпругът и Димитрий обаче тръгват, защото не могат да се върнат в Украйна. А сега чакаме автобуса и където ни закарат. Къде? Не знаем. На нас още не са ни казали къде ще ни заведат. Не казват, но ние тръгваме. Вчера в Рула са ги закарали. В Рула, Рила, а днес ние не знаем. Най-притеснени от неяснотата са майките с малки деца. На нас никой нищо не ни е съобщил. Това безпокои ли ви? Да, много, защото съм с малко дете. Вчера тези, които заминаха, казват, че 10 км се ходи до най-близкия магазин. А тук трябват памперси, храна. Разбирате и за това се тревожа. Но къде ще бъдат превозени хората, не е ясно. Нямам представа, да. Защото и те нямат.
И те нямат. Така, към момента нямаме представа. Седем семейства от украинците искаха да потеглят със собствен транспорт, но се отказаха. Мы же заполняли анкеты. Ние попълнихме анкети, оказали сме, че ще бъдем със собствен транспорт. Съгласни сме да потеглим така, но не знаем маршрута, а да се разхождаме напред-назад няма смисъл. За всичко това са нужни средства. Минути преди автобусите да потеглят от хотелите в Слънчев бряг, стана ясно, че транспортирането с влак се е провалило заради многото отказали се да пътуват в последният момент и ще бъдат закарани до държавна база в Китен. Имаше напрежение, да, защото до последно не знаехме къде отиват, но всичко се оправи, както виждате. Има и напрежение тук от това, че ги чакаме. Ние буквално ги изчакваме. Имаме една заявка за един брой хора. Имахме тук заявка за 84 човека, че се качат. Бройката, виждате, е друга. Във Варна ситуацията бе по-спокойна. 78 украински бежанци от хотели по Северното Черноморие тръгнаха към държавните бази с влак. Отиваме в Рибарица. Разбрах, че това е планинска местност и има живописни места. Благодаря на България. Според доброволци, организацията по преместването е лоша. Никой не даваше отговори на въпроси. Дали ще има аптеки, дали ще има някакви детски градинки. Те вкарваха така паничеще в Google, в интернет. Виждат, че населението им 9 души и височината над морската е 1386 метра. В социалните мрежи вече се коментира, че умишлено се разпространява информация, която да откаже бежанците от преместването. Едва ли не ще ги караме в концлагери и в някакви палаткови лагери извън града, в планини и в гори, където те няма да имат никакви условия. И може би за това вчера имаше така един слаб ефект на първата вълна от бежанци, които трябваше да пътуват. Очакванията са утре да има най-засилен интерес по преместването, тъй като програмата за настаняване изтича. Руските сили са в Северно Донецк, ключов град за превземането на Луганска област, потвърдиха Москва и Киев. От Кремъл обвиниха украинската армия в атаки срещу цивилни обекти. Основната цел на окупаторите – да стигнат до географските граници на Луганска и Донецка области, твърди Киев. Още за военните действия, за стратегическите планове на двете страни и за живота под обстрел, от Теодора Гатева. Ужесточените сражения в Северодонецк продължават. Руските военни се движат към центъра на града, който от седмици е обект на атаки. Ситуацията е много тежка. Около 60% от града е разрушен. Отказахме се да броим жертвите, каза губернаторът на Луганска област, част от която е Северодонецк. Според анализатори, победа в Северодонецк за руснаците означава превземане на цялата област. Превземането на Донбас, част от който са Луганск и Донецк, е приоритет за Русия, обявен в началото на специалната военна операция, както наричат руснаците войната в Украина. Според Москва, украинските сили атакуват граждански обекти в Донбас. Беше докладвано и за унищожаването на украинска военна техника. След артилерийски обстрел на хангар на територията на корабостроителния завод Океан в град Николаев, са унищожени повече от 15 украински танки и бронетранспортьори и 5 артилерийски гаубици. Силна експлозия имало тази сутрин в Мелитопол. Двама души са пострадали. Градът е под руски контрол, но местното население оказва силна съпротива. Украинската армия контратакува в района на Херсон, съобщава военното командване в Киев. За сега няма коментар от руска страна. Ако Украина успее да си върне града, това ще бъде символичен обрат в областта, която е под руски контрол. Основната цел на окупаторите – да стигнат до географските граници на Луганска и Донецка области и да лишат Украина от излаз на море. Това твърди украинското министерство на отбраната. Подразделения на проруската Донецка народна република вече се движат в посока Славянск, който е на около 85 км от Северодонецк и е почти на географската граница на Донбас, а само на 16 км от Славянск е Краматорск. Живеем като върху вулкан. Всеки ден има сирени и се стреля наоколо. Тук хората живеят между вала на сирените и опитите да се върнат към нормалния си живот. Сменят се прозорци, почистват се отломки. Голяма част от населението на града се е евакуирало. Останали са предимно възрастни хора, които обаче не губят надежда. Когато се стрелят толкова близо до теб, никога не знаеш какво ще донесе утрешния ден. Но се надяваме на най-доброто. Имаме икона и всяка сутрин се молим. Боже, опази ни, нас и нашата Украина. Нас, наша Украина. Американското министерство на правосъдието ще разследва действията на полицията при стрелбата в началното училище в Ювалди, Тексас, където загинаха 19 деца и двама учители. Стана ясно, че полицаите са чакали известно време в коридора, докато децата, блокирани с стрелеца, отчаяно са се обаждали на 911. Президентът Байден се срещна с опечалените семейства в Ювалди. Първата дама Джил Байден, която е учител, придружи съпруга си на възпоменателната церемония.
церемония в училището и докосна снимката на всяко загинало дете. Трагедията поднови дебата за контрола върху притежанието на оръжие. Жертвите на стрелбата в Съединените щати само от началото на тази година вече са над 200. Ще вземем мерки, заяви държавният глава в отговор на скандирания «Направете нещо». Актьори и граждани протестираха пред Младежкия театър заради имотен спор с Комисията за енергийно и водно регулиране. Регулаторът иска да придобие безвъзмездно част от имота, която не се използва. През февруари от Комисията са поискали 2 етажа с площ близо 400 квадратни метра. От театъра обаче обясниха, че имат намерение там да се направи нова зала за куклен театър. Вижте. Поисканите от Комисията за енергийно и водно регулиране помещения са офиси, които се отдават под наем от театъра. Затова от КЕВР решили, че въпросните 2 етажа няма да бъдат ползвани за театрални цели. От Младежкия театър обаче контрираха, че имат намерение да ги превърнат в голяма зала за куклен театър. Настояването е не просто да не се случва, много бързо двете министерства на културата и МРРБ да се разберат. Ако нашия министър категорично заяви и каже, помещението не е с отпаднала необходимост, подписвам го, пращам го на министъра на МРРБ, който казва, не подписвам такъв факт на движение на собствеността и всичко ще приключи. Идеята на КЕВР е в тези помещения да бъде обособено звено за контрол на пазара за търговия на едро с енергия. Има ли служители, но няма ли място? В позицията на Комисията за енергийно и водно регулиране се казва, че те искат да наемат помещенията при същите условия, както и предишните наематели, но са обърнали към Министерство на регионалното развитие, защото такава е процедурата, когато става дума за държавни институции. И видях, че помещенията отдолу се отдават под наем. Имахме разговори с ръководството на театъра. И аз декорирах моето желание да плащам наем, но да ги взема и да реша битовия проблем на комисията. Ако регионалното министерство не отговори категорично, че 2 етажа остават собственост на театъра, актьорската гилдия ще продължи с протестите. Пред НДК в София от днес започна пролетният базар на книгата. Той ще продължи до 5 юни и ще бъдат представени над 15 000 заглавия от 130 издатели. Малък книжен град за четящите хора. Така изглежда пространството пред НДК тази седмица. Разположен на площ 1500 квадратни метра, пролетният базар на книгата събра пред щандовете любители на книгите още преди официалното му откриване. Аз съм от това поколение, което е израснало с четенето на книги и за мене продължава да си бъде едно пътуване към хора, към светове. Моите хора четат и не знам защо се отчаиват толкова възрастните, че не четем. Не сме чак толкова лошо поколение. Темата на тази годишното издание е грамотността, а на фокус организаторите са поставили децата. Книгите дават криле. Дават криле на децата, с които те могат да стигнат до места, за които не е измислен транспорт. И дават корени, с които могат да се свържат с миналото си и да израснат в бъдещето. Искам да покажа на сина ми изкуството на четенето, вълшебството на четенето, стимулира развитието и на въображението, и на богатството на речта, което ще им е много полезно в един бъдещ момент. Коя ти е любимата книга? Една поредица ми е любимата книга. Мистерия в различни градове. Дръндю. Защо? Защото ми е много интересен. От бранша настояват за запазване на 9% ДДС върху книгите. Ако се върне на 20%, няма да е болна тема, ми ще ни трябва реанимация. Много е страшно, много е трудно и става все по-зле. Инфлацията, знаете как ни натиска. А освен богати избор на книги, панаирът предлага и срещи между читатели, издатели, преводачи. Следват минутите за спорт в емисията днес Тереза Мотавчиева. Добър вечер и от мен. Ново злато за България на Европейското първенство по вдигане на тежести в Тирана. Извоюва го Иван Димов в категория до 61 кг с двубой от 286 кг. Бронзовият медал е за друг българин Габриел Маринов. Това е втора титла за страната ни от шампионата след тази на Ангел Русев при 55 кг-овите. Футбол. Любослав Пенев си постави високи цели на официалното представяне като треньор на ЦСКА 1948. Специалистът не пропусна да коментира и отношенията си с Гриша Ганчев. Целите на ръководството са високи, а моите са още по-високи. Винаги отборите, които ръководим, поставям най-високите цели.
Пенев не подмина темата за раздялата си с клуба от армията и отношенията със собственика Гриша Ганчев. Да се връщам ли назад 10 месеца? Аз бях изгонен. Някой да ме защити, когато ме изгониха. 12 през нощта, където най-важните решения се взимат между 12 и 3 през нощта. Нямам спомен някой да ме защитил. Някой да ме издържал? Не, нали? Това си е моя работа. Така че не трябва да има нито сърдити, нито обидени. След като не ме искат, аз се оправям сам. Относно изказването на Гриша Ганчев, че ще ограничи достъпа на феновете с постоянно присъствие на армията, Пенев бе категоричен. По отношение на тях се казва точно в това интервю, без тези кибици от дървенето, Гриша Ганчев нямаше да е в ЦСКА. Бившият треньор на ЦСКА 1948 Валентин Илиев се завърна в клуба, но този път като треньор на дублиращия тим. Ергюнал Себахтин заслужи сребърен медал от Европейското първенство по бокс за мъже в Ереван. Най-лекият ни национал загуби финала срещу Шакил Алаквердови от Грузия по точки. Битката за титлата в категория до 48 кг започна равностойно, като Алаквердови взе минимално предимство след първия рунд. Ергюнал Себахтин активизира боя и успя да изравни резултата преди последните 3 минути. В края на срещата нашият дебютант позволи на съперника да пласира повече точни удари, което се оказа решаващо за загубата по точки с 1 на 4 съдийски глас. С бронзови отличия от турнира си тръгват Даниел Асенов и Хавиер Ибаниес. Следващата ни емисия – минути преди 21 часа. А сега останете с предаването още от деня и Надя Обретенова. Приятна вечер!